Преди месец тръгнахме по неравен път. Тръгнахме с усмивка. Спирахме се да изслушаме всеки, който се интересува от Сливен. Обсъждахме идеи, планове, възможности. Споделяхме мнението си, открито и честно. Обърнахме внимание на големия град, но и там, където други не стигат. Разказвахме как можем да променим България. И дадохме позитивен пример. Промяната е възможна, когато сме заедно. Когато вървим в една посока. Когато сме по-силни от хаоса. Гласувайте за ГЕРБ и СДС. Номер 32 в бюлетината.